Здравейте, драги зрители! Вие гледате предаването Добър ден, Шума. Аз съм Светлана Крумова. Днес ще говорим за това как премина фестивала за филми, кино в Длан. Разговор ще водим с Детелина Палазова, секретар в Народно читалище Добри Войников 1858, които са организатори на инициативата. Ще поговорим за едни предстоящи събития, свързани с нощта на библиотеката, 31 май. Разбира се и за всички инициативи около 1 юни, Деня на детето. Започваме първо с това, което ще се случи по време на един от най-хубавите детски празници, 1 юни. Посрещам госта си тук в студиото, Десислава Златева. Началник отдел култура, младежки дейности и спорт. Здравейте, добре дошли. Добър ден, добре заварила. Както винаги, много изненади за малките шуменци, с много атрактивни награди, две големи. Да, този път две големи. Кое, всъщност това ли е различното, че имаме повече награди? Ами това е много важно за децата и се радвам, че започвате днешното предаване с децата, защото всичко, което започва с тях, свършва обикновено прекрасно, както за тях, така и за техните родители. А и като казвам това, отговаряме на въпроса ви, защото тези родители са много заети хора и защото преценихме, че ангажиментите им пречат, за да доведат децата си на това, което сме правили до сега от 10 до 1,5-2 в градската градина. Тая година с желание направихме така, че да имаме повече сцени, повече събития на повече места в целия ден. И за да се наспят, ще започнем в 10 и ще завършим вероятно вече малко преди стъмването. За програмата вероятно ще стане по-късно въпрос. Да, успели сме, ми се струва. Вече имам потвърждение от колегите да осигурим тия големи награди. Две, които по традиция са колелета. Тази година ще има едно за гостите, за децата, които ще съберем в парк Студентски и в градската градина, както по традиция около сцената. Така че това е новото. Това многообразие, многото точки в Шумен, това са новостите ни. Да, афиша включва, за който ще стане дума след малко, наистина почти целия Шумен, mm-hmm, на различни точки, както казахте и вие, с различни събития, с различни програми, да, които децата могат така да се включат. Добре, да почнем в конкретика. Как ще започваме и нашия афиш сме започнали с една инициатива на регионална библиотека и тук искам да кажа и да благодаря на колегите, които работят в други културните институти на града. Да благодаря за тяхното включване. Все по-осезаемо е както на музея, така и на библиотеката включване в културния живот на града и разбрах, че госпожа Добрева ще бъде тук и тя ще разкаже подробно за събитието, което обхваща часовете от 9 до 17:30, така че ще имат възможност оттам да минат всички деца на града, тия, които учат сутрин или след обед също. Това, което най-много ми хареса е тази инициатива, защото те ще са много инициативите, библиотекар за един ден.
Когато Роси Добрева ни разказваше какво точно ще направи, ми каза, че децата много обичали да сядат на нейния стол, на директорския, защото той се върти. Какво по-прекрасно от това да гледаш на една професия не като на работа, а като на игра, и завиждам на децата, за съжаление, рядко можем да си позволим да влизаме в техните кожи, но ето те ще създадат тази радост на дечурлигите. Малко по-късно от 10 часа в младежкия дом ще бъде открита детската им занималня, лятната им академия, но за децата, които ще бъдат обхванати от тия забавления, и за всички деца от града, Латона Шумен прави една безплатна прожекция на филма «Смърфовете». Така че ако децата са решили по-късно да отидат в парк Студентски, могат да започнат с един прекрасен детски филм. И в 10 часа, надявам се, господин Христов, кмета на нашия град, ще даде начало на веселбата, голямата веселба в градската градина. Там ще започнем както с работата, забавленията, които ще да бъдат на сцената, така и с спортните състезания. Мисля, че това е един много добър подход, да даваме на децата да се изявяват и в другите ателиета, но да имаме част, която отделяме и за спорта. За радост, градската градина дава добри условия за това. И ще има и дартс, и дърпане на кола от татковците, ретро автомобил ще теглим по... Ще има крос, ще има шах, ще има много, много забавления и за малките, и за по-големите деца. На сцената ще се изявяват деца, разбира се. Деца ще поздравяват деца. Това доказало в времето си добра практика. Отделно ОДК, знаете, пак по традиция си правят ателиета боди арт, ретро рисунка, засаждане на любимо цвете, ще нижат манисти, за да си правят украшения момиченцата, ще има рисунка на асфал. Светла Чифлигарова с нейната групичка от малки художници ще творят още на входа на градската градина, където хората ще бъдат посрещани и преди 10 часа с малките аниматори на театралното студио от ОДК, които ще раздават късмети. Не пропускайте да се вземете късмет, защото той предначертава късмета през цялата година. Само да вметна един въпрос. Какъв е механизма на записване на децата за участие в томболата? Ще има два центъра, на които ще продаваме билетчета за томболата. Те няма да променят мястото си, и това е нарочно, защото хората са свикнали да ги намират. Те са от двете страни на сцената. Могат дечицата да си вземат от там по едно билече и да участват за спечелването и на голямата награда. Традиционно колко желаещи да спечелят голямата награда се включват? Мисля, че миналата година бяха около 300 или нещо такова билетите, които бяха закупени. Аз може би и да греша, с малко греша броя на децата. Всяка година е различно, но мисля, че ние имаме готовност за всички желаещи, макар че децата, които преминават през градска градина, са много, но това е томбола, и който реши да участва в нея, трябва да изчака всички тегления на томбола, за да види какво ще му се падне. Добре, всъщност наистина трябва да... Обикновено това, което се случва в градската градина, изключително цветно. Да, така е. И много, много хора има, и много деца. Така е. Често по моите така наблюдения, а и самата аз, участвайки с децата си, те често нямат търпение всичко да се случи, но наистина, ако искаш да получиш или да спечелиш награда, все пак трябва да има търпение. Да, така е. За всяко нещо в живота е така. С какво продължава програмата? Има един интересен конкурс за рисунка, който е под патронажа на господин кмета Любомир Христов, за индустрията в моя регион. Това е един конкурс... Не само за рисунка, и за есе. Това е един конкурс, който се провежда за втора година в България.
По него работиха колегите от отдел образование под ръководството на госпожа Мария Йорданова, отдела в общината имам предвид, заедно с Алкомет. Те са основен спонсор на това събитие. Данните, които днес на брифинга в общината бяха изнесени, сочат, че над 75 деца са участвали в конкурса, което от Шумен. Това са деца, които са шуменски деца. Разделени са на възрастови групи. Разбрах, че към рисунката има много, много добри рисунки предадени към журито и за участие, и есета също от по-големите ученици вече. Хубаво е това, защото според мен целта на цялата инициатива е да бъдат насочени професионално децата. Един проблем, за който все по-често и по-отговорно като възрастни, които имат възможности да повлияят на този процес всеки доколкото може, в този смисъл е много добра инициативата. Професионалната насоченост на младите. Трябва всеки да направи това, което може да направи. И ето инициативата тръгва от един от най-големите металургични производители на Балканите, така че освен да адмирираме, и нали, господин Христов, заставайки за тази идея, казва своето голямо да, дава своята подкрепа, така трябва да бъде за всички. В този смисъл считам, че това е една много добра инициатива, възможност за децата на Шумен. И всеки, който очаква да, дали ще е победител, точно ще научи това на 1 юни. На 1 юни нарочно сме го направили. Да, много са точките, по които ще работим и в които ще работим на празника, но решихме, че наистина много прилича на завършека на този конкурс да се случи точно на 1 юни в залата на Младежки дом, танцовалната зала на Младежки дом от 11:30. Участниците ще получат покани, може би вече са ги получили, в това не мога да бъда сигурна, но там сме подготвили едно достойно посрещане на децата и на организаторите, разбира се, на нашите партньори. Надявам се за участниците да стане празник. И ако децата, които отидат в градската градина, имат възможност да рисуват, да нижат манисти, да пеят, да играят, да се забавляват, да, какво ще се случи с онези, които ще се качат горе на паметник създатели на българската държава? Много интересна игра. Да, много интересна игра. Днес Ваня Стоянова, директора на туристическото предприятие и партньорите от средно училище Сава Доброплодни в лицето на господин Ангелов, преподавателя на двамата 11-класници. За съжаление не запомних името на децата, но е страхотен екип. Силно съм впечатлена. Значи идеята е на госпожа Стоянова, но аз знам, че когато споделиш идея с господин Ангелов и тя е насочена в неговата посока, там грешка няма. И така се е получило и сега. Децата получават подарък за 1 юни, всички деца на Шумен ще имат възможност, който иска, разбира се, да се качи до паметника и да в следобедните часове да участва в първата интерактивна игра в България, която е насочена към опознаване на културно-историческото наследство. С приемането на своите телефони, които трябва да имат система Android, задължително те сканират QR кодове, 10 на брой. Това ще бъде разяснено от авторите на играта по време на презентацията, която ще бъде направена в началото на срещата. Ще обиколят 10 точки на паметника, освен че ще могат да научат различни факти за самия паметник и за историята на България, разбира се, те ще трябва накрая да отговорят на един въпрос и само ако са отговорили правилно на 10-те, тогава излизат успешно от играта и побеждават. Излизат като победители, за което получават награда. Разбира се, само в деня 1 юни първите ще получат и грамоти за участието си или дипломи там. Това не е толкова важно, но все пак като първопреходците е да се каже, защото все пак паметника е на създателите, отново на първите.
Много интересна идея. Адмирации към колегите. Така мисля, че ще привличаме интереса на не само на шуменските деца. Лятото предстои, така че там ще минат и други деца от други градове, надявам се. Паметника бележи ръст в посещаемостта си, така че ще имат възможност. Аз пък ще се радвам, ако тази игра направи своя пощапулник на 1 юни и след това продължи да се играе и по време на летните. Да, тя ще продължи. Разбира се, да, ще продължи да се играе. Тя ще си е там постоянно. Табелките ще се стоят. Доколкото разбрах от разказа на госпожа Стоянова днес, всеки ще получава награда, успешно примерно, разбира се, препятствията, ще получава награда стрелба с лък горе на юрта. Така че и аз бих постреляла, стига да мога да отговоря на въпросите. Ами, благодаря. Механизма го знаем, с телефончето, QR-кодовете и така. Добре, какво предвижда още програмата на 1 юни? Миналата година успешно реализирахме програмата си в градската градина с Булмак, една от най-големите търговски вериги в Шумен. Но вероятно и заради и техния стремеж да бъдат обхванати повече деца. Тази година, съобразявайки се, разбира се, с началния час на тържествата на празника в градската градина, от 14 часа те пък ще до 16-17 часа, никога не можем да сложим граници на едно парти, ще правят празник пред магазина си на Боян Българанов. Така че всички ония, които живеят в другата част на града, срещу положната част на града, или пък дори да са били при нас в градската градина, могат да отидат там. Доколкото разбрах, забавленията ще бъдат много. Отново ще се засипваме с цветни бои, ще има рисунки, дискотека, анимация, доколкото разбрах, така че и там купона ще бъде по-на сила. И ако не са уморени, онези, които са включили в градската градина, в състезанието изследователи на паметник, създатели на българската държава, минали са през Боян Българанов, завършват в 17.30 в парк Студентски. Завършват много по-късно. Започва следващия етап на забавлението. Започва в парк Студентски. Наемателя на парк Студентски откликна с готовност, с радост на поканата това да бъде още един център за честването, отбелязването на 1 юни в града ни. Част от програмата, която ще представим като забавление става въпрос, долу в градска градина ще прехвърлим за децата, които са учили сутринта, ще прехвърлим в парк Студентски, там ще има вече малко по-различна концертна програма от малко по-големи деца. Искахме тия, които ще участват наистина, са по-манички в градската градина и те ще са изморени, за да... Пък в Шумен има толкова деца, които пеят, танцуват, рецитират, така че това никога не ни е било проблем. Сцени, даже за това ни правиме, аз сега се връщам малко за градската градина, но за това оставяме втората сцена на таланта, така я кръстихме миналата година в непосредствено наблизост до кафенето в градската, за да дадем поле за изява и на всички ония, които няма да се качат на голямата сцена, пък много им се рецитира и много им се пей, така че децата ще и там ще има аниматори, програма готвят колеги. Надявам се, че за всички там също ще бъде интересно. Доколкото разбирам, атракционите ще бъдат безплатно пуснати за кратко време в този диапазон, който съобщаваме. Така че забавление. И накрая, всеки един, който е участвал с билетче в томболата и там, ще може да се там състезава. Също, да, имаме един билетен център в парк Студентски. Решихме, че всяко дете на Шумен, разбира се, няма какво да го решаваме, това си е така. Има, като даваме на тия, които са почивали сутринта, ще дадем и на тия, които вечерта. Разбира се, за някой шанса се увеличава, но шанс имат всички да заповядат. Там също ще имаме изтеглено едно колело, велосипед. Така. Ами,
Наистина, разнообразна е програмата. Освен да призовем, нали, уважаеми зрители, баби, дядовци, майки, татковци, намерете време, пък това е за нашите деца. Даже бих казала, така мечти, нали, господин кмета да обяви 1 юни за неработен ден, за да можем всички ние така да се насладим на празника заедно с децата си. А вие ме обещайте, че ще дойдете пак в това студио, за да си говорим за рок-концерта, който предстои. Даже феста в рамките на 2 дни. С удоволствие да разкажа малко повече, за да няма заблудени шуменци. Предстои едно наистина грандиозно събитие, така че за това по-късно. Добре, благодаря ви. И аз. Ние продължаваме нататък. Трупата на Шуменския театър започва репетиции на пиесата «Хористи». Режисьор на постановката, която ще бъде поставена премиерно в страната ни, е роденият в Шумен драматург Николай Гундеров. Пиесата, носител на наградата в направление авторски прочит на Международния фестивал «Друмеви театрални празници» през 2014 година, е играна с невероятен успех в театъра в Пилзен, Чехия. Вижте подробности. Въпреки многобройните си ангажименти, Николай Гундеров е приел поканата от художествено-творческия екип на Шуменския театър да постави пиесата «Хористи» на сцена в родния си град. Силен отзив за комедията, която обръща погледа към времето и порядките в епохата на социализма, пише самият Ирджи Менцел, а за интереса на чешката публика говори факта, че учители са водили на представленията цели класове. За пиесата Николай Гундеров казва: аз не смятам, че тя е политическа, но тя е, така бих казал, ласкав поглед върху времето на един съзряващ човек, за който закономерностите от живота все още не са станали фалшиви. Преминаването му през света на възрастните и съзряването му е откриване на радостите и тъгите от живота. В пиесата, писана в съавторство с Димитър Събов, има и автобиографичност, а при поставянето на сцена в Чехия за актьорския състав е било истинско предизвикателство да се справи с български текст и поетиката на 80-те години, посочи Николай Гундеров. И допълни, че за него като режисьор е важно зрителят сам да открие тъгата или ласкавия хумор. Но аз бих се радвал те да открият така една биография на един жив човек, защото това, от което страда според мен българският театър, е от нормално разказаната история, от разказа. Когато имате разказ, в него вие може да откриете смешни или тъжни неща, но имате разказ, който е гаранция за човешкото общуване. Николай Гундеров анонсира, че за автор на музиката към спектакъла е отправил покана към композитора Андрей Дренников. Премиерата на «Хористи» ще бъде в средата на септември и с нея трупата на Шуменския драматично-куклен театър ще открие новия си творчески сезон. Очаквайте и интервюто с Николай Гундеров, което той даде специално за телевизия Шумен в някои от следващите предавания на Добър ден Шумен. А сега към следващата тема. За четвърта поредна година, на 31 май от 18.30 до 24 часа, регионална библиотека Стилиан Челингиров организира за шуменци и гости на града нощ в библиотеката. Какво ще се случи в този промеждутък от време, ще ни разкаже Росица Добрева, директор на регионална библиотека Стилиан Челингиров. Здравейте, добре дошли. Здравейте на вас. Така, за четвърта поредна година събитие, което преминава с изключително голям интерес от страна на шуменци. Да, за наша радост е точно така и сме решили да го продължаваме до когато можем. Наистина предлагаме малко по-атрактивно посещение на нашата библиотека в по-късните вечерни часове за хора, абсолютно които дори не са идвали в библиотеката, могат да заповядат. Достатъчно атракции, достатъчно интересни събития сме приготвили. Надявам се на всички да им бъде забавно, да бъде весело. В 2 групи, естествено за възрастни и за деца. Като изцяло под тази година сме решили инициативата да бъде в чест на книгата, на четенето, естествено и най-вече посветена на нашата 95-годишна от основаването на Шуменската библиотека. Програмата ще бъде под наслов «Обичам България», като началото ще бъде дадено в 18.30 часа, където духовия оркестър Михаил Бихов ще изнесе концертна програма за гражданите на града. Специално за събитието сме приготвили няколко атрактивни библиотечни изложби,
която всяко една ще има куратор, ще бъдат обяснени. От тук започва България едната изложба изцяло за българската литература, за художественото слово и описанието и в историята. Представяме и нашата станала много популярна литературна изложба, литературни маршрути, като представяме три разработени от общо 7 тяхни литературни маршрута, осъществени от Шуменската библиотека. Фотодокументална изложба за книгите, за библиотеките и за хората в тях, предполагам, ще бъде интересна на всички. Виртуална изложба за творците на Шумен в отдел изкуство ще бъде представен. И естествено изложбата Листа от албума, посветена на Иван Пейчев, бележития шуменски поет, която ще бъде претрошена в английския, така наречения английски двор на открито в библиотеката, с четения на българска поезия от наши изявени шуменци, кои ще бъдат те да заповядат. Всички ще разберат. Нека да кажем само акценти, а да оставим шуменци така да бъдат изненадани. Подготовката на тези изложби е огромен труд. Да, това е поне година-две. Ги правим тези изложби и ги подготвяме за гражданите на града. Правим и фензони. Там, където в заемна за възрастни, всички знаят, че могат да се заемат книжки за вкъщи. Там сме направили няколко нови фензони, българските феномени. Предполагам, ще бъдат интересни книги, който не се е занимавал, не е чел на тая област. Сега да се избере от тях. България на шири длъж, книги за българска история, география, литература. Фензона Рудът е оцелял, защото се е смял. Надявам се, ще бъде много забавна на нашите съграждани, защото на место ще четем и весела и сатирична българска литература. Да се запознаят с някои позабравени автори, нови хумористи български. И фензона Обичам поезията, за която ви казах, ще бъде изцяло в английския двор. Работилница азбуки. Кой каквото иска да се измастури от нашите съграждани, с естествено с наша помощ, с наши заготовки, с наши материали предварително. Това звучи любопитно. Работилница, да. Абсолютно не ангажиращо за нашите посетители, за нашите читатели, могат да се изработят, например, печат и върху печата, отпечатано върху някоя книга или стара хартия, по какъв начин са изглеждали едно време книгите. И може би да ни пропусна това, което ни е едно от атракциите, които ще бъдат. Това е разходките, станали вече традиционни за четвърта година из книгохранилищата на библиотеката. Това е едно от интересните събития и възможности, които вие предлагате, да се види това, което не се вижда. Което не се вижда всеки ден и където нямат достъп, нали, гражданите на града всеки ден. И наистина минава при необикновен интерес, защото все още хората се учудват, че тази сграда, която е на два етажа, изведнъж се оказва, че е с 6 нива, там където стои цялото шуменско богатство, нашата книжнина. Имате и съпътстваща програма с участници от фолклорна формация Омая, от Народно читалище Асен Златаров. Естествено, това ще бъде след 20 часа в английския двор на откритото, нарекли сме го хоротека. Там и група за изворен фолклор, изворче, фолклорната формация Омая ще ни бъдат наши гости. Естествено, те ще се опитат да запалят всички шуменци, да научат някоя хоро или някой танц. Ние сме приготвили малки изненади, награди за тия, които са се престрашили да участват. В детския отдел, естествено, децата не сме ги забравили. Пак ще има фейс-арт. Това миналата година се оказа много атрактивно за нашите малки читатели. Парти Викторина с награда, колектива на театралната формация на Алдора. На стъпалата пред детския отдел ще бъде един вид дискотека, филм с пуканки, също традиционно забавление за най-малките. Избрали сме нов касов филм Тролчетата. През цялото време анимация ще върви. А ще има ли филми за възрастни? Защото традиционно мисля, че има и видеопрожекции. Да, на традиционно филмите за възрастни тази година сме изцяло на научно-популярни филми, свързани с красотите на България, с забележителностите на природата, на бита, на културата. Надявам се, ще им бъде интересно.
А това ще наруши ли работния процес на библиотеката? Не като цяло. Единствено, което е утре редовното ни работно време ще бъде от 12 на обяд до 18 часа ще си работим традиционно с читатели. А от 18:30 започват намалените регистрации. Читателски карти издаваме едногодишни до 31 май 2018, които важат на цената на дневния пропуск от 2 лева, а за деца ще бъде изцяло безплатно годишната регистрация. Тоест те ще имат възможност да децата да се... регистрират безплатно. Добре. Ще ми се така малко да се върнем назад. Във времето ние казахме, че това събитие преминава под огромен интерес от страна на шуменци. Правите ли си статистика долу-горе? Колко души преминават в тази нощ да, на библиотеката? Наистина, отначало брояхме само тези, които се регистрират. И някъде между 1000 и 1500 човека имаме само регистрации. Но пък много от тях, те са наши, от посетителите са наши читатели, които нямат нужда от регистрация с намалена цена или безплатна. Така че между 1500 и 2000 души очакваме. Това наистина е много голяма цифра. Имате ли така наблюдение колко от тези, които са се възползвали от тази намалена регистрация, след това са активни ползватели? Ами над 80% се оказва, че са активни. Да, малко са тези, които идват, регистрират се и след това не посещават библиотеката. Чудесно. Наистина, ето една така цел, която оправдава абсолютно всички средства. Определено, провеждането на нощ в библиотеката наистина оправда. Много библиотеки правят, но го правят или само за деца, или за някоя определена читателска група, докато ние решихме, че за всеки по нещо може да намери в нашата библиотека, която всички знаем, че е четвъртата по големина и по богатство на фонда в България. Така че надявам се да бъде забавно, да бъде интересно. Добре, това ще се случи на 31-ви от 18:30 до 20 часа. 24 часа, да, извинявам се, но ще ми се да поканим шуменци на едно събитие, което ще е тази вечер, отново да напомним. Петър Стоянович ще има представяне на книга. Да, представяне на книга, което ще бъде едновременно с отчитането на един наш конкурс. Много национален хубав конкурс. Литературно-готварски. Да, литературно-готварски. Естествено, при нас всяка тема е насочена към книгата, към четенето, към книжовността. Тази вечер ще бъдат връчени наградите на победителите в конкурса. Ще бъде представена книгата на Петър Стоянович, който пък благодарим, че така съвпаднаха нещата, че ще бъде именно при отчитането на конкурса и наш гост. Надявам се на всички да бъде забавно и атрактивно. Естествено, като завършек ще бъде един от участниците, Стефан Стефанов в Мастершеф, един от финалистите. Той ще представи негова рецепти по книгата на Петър Стоянович. Надявам се да бъде забавно за всички. Всичко това е с начален час 18 ли беше? Да. Добре, и за още едно пък също предстоящо събитие, но пък насочено към най-малките. Започнахме с госпожа Златева разговора точно с инициативата Библиотекар за един ден, която ще се случи на 1 юни. Какво? Изцяло е посветена на деня на детето. Знае, че в града има страшно много забавления и тържества организирани, нали, знаеш, че най-малки са граждани. А ние решихме да им покажем от кухнята какво е да си библиотекар. Да, в 9 часа, когато отваря детски отдел, до 17:30, всеки един, когато реши, може да дойде и да бъде библиотекар. Ще търси книжки в електронния каталог, ще обслужва други читатели, ще му покажем нещата от кухнята на библиотечната професия, което смея да твърдя, че е много забавна за малките. Добре, благодаря ви за този разговор и ви пожелавам успех. Благодаря. Ние ще проследим как ще премине нощта на библиотеката традиционно.
Да кажа за последно, заповядайте, ще бъде интересно, ще бъде забавно и надявам се никой няма да се тръгне разочарован. Както винаги. Така, уважаеми зрители, ще ви срещнем в следващите минути с част от наградените в фестивала на мобилното кино в Длан, след което ще продължим тук в студиото разговора ни с Детелина Палазова. Искам да благодаря на организаторите на кино в Длан за три неща. Първо, че им е дошла добрата идея за конкурса. Чудесно би било, ако хората с смартфони използват телефоните си не само за имейла и социални мрежи, но и да снимат кино. Второ, че са превъплатили тази добра идея в реалност. Конкурсът е факт, със собствена страница, на която филмчетата се показват, с профил в V-Box, с привлечени различни спонсори и дефинирани голям брой награди. И трето, на лично ниво, благодаря, че избрахте и наградихте колелета. Това е признание за Чавдар. И Мартин, които изпълняват главните роли. За артистите Иван. И Севдана. За Камен, който направи звуковия дизайн. И за мен, който сглобих всичко това в едно. Искам много да благодаря на журито за тази награда и също така искам да благодаря на трима души, които не са измежду живите, именно на Георги Рубчев, на Виктор Пасков и на Фелини, за това, че ни вдъхновиха да направим този филм. И също така искам да се отправя с една молба към хората, които са днес тук в тази зала. Моля ви, гледайте филмите на Фелини, четете Виктор Пасков, четете Георги Рубчев, въобще четете и гледайте неща, които са пълни с чувство и не са просто един шаблон, който се преповтаря отново и отново. Визуалната част беше моето допринасяне за това, всеки кадър, всеки символ, който съм опитала да вмъкна там. Искрено се радвам, че е докоснал журито и хората, които са гледали филма. И още веднъж много благодаря за наградата. Ще се възползвам от това, че съм тук на сцената. Още веднъж поздравявам носителката на голямата награда. Поздравявам всички в този фестивал, които с сърце, душа и ум са работили върху своите филми и тези, които бяха отличени с награди. Искам да благодаря искрено за себеотрицанието и така търпението на организаторите на фестивала за това, че както се каза тук, той е само втори фестивал, той е едва проходил, но мисля, че съвременните технологии са насочени в една много правилна посока, за да помогнат да се възражда изкуството и то филмовото изкуство. Още веднъж благодарности за организаторите, благодарности на всички тези, които осигуриха и наградите на този фестивал и се надяваме да работим заедно и при следващото му издание. На добър час! Професионална техническа гимназия Симеон Велики, град Велики Преслав. Прием 2017-2018 учебна година. След завършен 7-ми клас, специалност икономическа информатика, пътностроителна техника, срок на обучение 5 години. След завършен 8-ми клас, специалност икономическа информатика, пътностроителна техника, срок на обучение 4 години. Задочна форма на обучение, специалност електрообзавеждане на производството, след завършен 8-ми клас, срок на обучение 4 години. Професионална техническа гимназия Симеон Велики разполага с общежитие, музей, библиотека, мини-футболно игрище с изкуствена трева, физкултурен салон, 4 компютърни кабинета, зала за бодибилдинг.
Професионална гимназия по механотехника, електроника, телекомуникации и транспорт Христо Ботев. Прием 2017-2018 година. След завършен 7-ми клас, дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език по специалностите. Приложено програмиране, компютърна техника и технологии, автотранспортна техника, автомобилна мехатроника. За приемане в паралелките се кандидатства с резултатите от националното външно оценяване по български език и литература и по математика. След завършено основно образование в 8-ми клас, дневна форма на обучение по специалностите: металургия на цветните метали, електрообзавеждане на производството, компютърна техника и технологии, автотранспортна техника. За приемане в паралелките се кандидатства по документи. След завършен 8-ми клас, навършени 16 години, задочна форма на обучение по специалностите: машини и системи с ЦПУ, автотранспортна техника. Средно училище Трайко Симеонов, Шумен, обявява прием в първи клас с изучаване на хореография, театрално изкуство, чужди езици, графичен и моден дизайн. Училището предлага целодневна организация, медицинско обслужване, ресурсен кабинет, психолог. За повече информация на телефон 0889 455 433 и на сайта на училището school-ts.com. Ако вашето дете иска да учи в модерно училище по икономика, да е успешен предприемач на 17 години, да управлява собствен бизнес, да владее чужди езици, компютърни технологии, изберете професионална гимназия по икономика Шумен. За учениците след завършен 7-ми клас, училището предлага следните специалности с разширено изучаване на английски език: икономика и менеджмент, оперативно счетоводство, банково дело, електронна търговия. За учениците след 8-ми клас, специалностите са икономика и менеджмент, оперативно счетоводство, за страхователно и осигурително дело. Гимназията дава възможност на младите хора да усвоят основните ключови компетенции на настоящия век – финансово-икономически, компютърни и чуждоезикови компетентности. Професионална гимназия по икономика – това е правилният избор. Инвестирайте в своето бъдеще. Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия в Шумен обявява прием за учебната 2017-2018 година. Прием след завършен 7-ми клас. В специалностите строителство и архитектура с разширено изучаване на английски език, интериорен дизайн, геодезия и електрически инсталации. Прием след завършен 8-ми клас, дневна форма на обучение. В специалностите строителство и архитектура, интериорен дизайн, геодезия и електрически инсталации, дуално обучение. Задочна форма на обучение в специалност вътрешни облицовки и настилки. Гимназията разполага с безплатно общежитие. Бъди подготвен за живота с професия за успешен старт. Професионална гимназия по облеклохранене и химични технологии град Шумен приема ученици след 7-8 клас за професиите: ресторантьор след завършен 7-8 клас, готвач след завършен 7-8 клас, фризьор след завършен 7-8 клас, моделиер, технолог на облекло от текстил след завършен 8-ми клас, сервитьор, барман след завършен 8-ми клас. Гимназията разполага с съвременна база и квалифицирани преподаватели. Работи по европейски проекти. Учащите провеждат практики в реномирани фирми и са предпочитани от бизнеса кадри. Професионална гимназия по облекло, хранене и химични технологии. Един успешен старт. Пътнически автотранспорт, превоз на пътници и товари в страната и чужбина. Висококачествени сервизни услуги на автобуси, товарни и леки автомобили. Годишни технически прегледи на всички категории моторни превозни средства. Внедрени NASA и нано иновативни технологии за възстановяване на машини и детайли, удължаващи живота им до 3 пъти. Монтаж, ремонт и настройка на всички видове тахографи и скоростоограничители. За допълнителна информация посетете сайта ни или ни потърсете. Шумен пътнически автотранспорт. Сигурност, бързина, качество.
Така, уважаеми зрители, както анонсирах от самото начало на предаването, днес ще обобщим и провелия се фестивал Кино в Длан. А това ще направим с Детелина Палазова, секретар на Народно читалище Добри Войников. Здравейте, добре дошли. Добър ден, благодаря. Добър ден на нашите зрители. Благодаря за поканата първо в предаването. Като цяло аз мога да кажа само едно изречение, в смисъл не да обобща с едно изречение, а да въведа в темата. По-малък на брой участници, но за сметка на това доста по-стойностни филми тази година. Да, наистина се оказа, че е така. Сашо Донев, председателя на журито, сподели, че винаги второто издание е много по-трудно от първото на един кинофестивал. Дори направи сравнение с фестивала в Кан, който не е имал второ издание, тъй като в първото се влагат всички усилия и наистина нещата се получават. Втората година наистина се оказа малко по-трудно, а може би защото първото издание беше изключително силно и ние се стремяхме да достигнем и като качество или като количество на филмите успехите от първото издание на Кино в Длан. Като брой, наистина, филмите бяха по-малко, но като качество и стойностни така интерпретации, наистина, тази година всички членове на журито споделиха, че впечатленията им са много по-добри, отколкото от миналогодишните филми. Какво направи впечатление на журито, като говорят често като лента? Значи за тях беше по-важно да има добър сюжет, да има идея и да има сценарий за филма, защото тогава наистина самия филм се получава и е много въздействащ върху публиката. Докато самоцелното снимане, те го отхвърлиха и наистина няма поощрени такива филми, тъй като те изключително много държат на идеята на филма и на нейната интерпретация. В тази връзка, кои са отличените участници с техните идеи? Значи, Утопсия на едно танго е филма, който взе голямата награда на кмета на община Шумен, господин Любомир Христов. Той е изготвен от две авторки, съавторки, и всички бяха единодушни, че това е най-хубавия филм. Макар, че тази година наградата на публиката не съвпадна с голямата награда, все пак решиха да определят този филм като печеливш, като най-добър от всички. Ние видяхме с нашите зрители малко преди нашия разговор, всъщност едно от момичетата, което получи наградата. Да. Така тя в думите си каза: гледайте филмите на Фелини, четете. Да, защото техния филм така малко препращаше към филмите с автор Фелини и те може би познават в дълбочина неговите филми, затова бяха се постарали да пресъздадат своята история така по подобие на негови филми, но беше наистина качествен този филм. Аз няма да говоря повече конкретно за този и за другите филми, тъй като всички автори дадоха съгласието си филмите им да бъдат излъчени по телевизия Шумен. Надявам се, че ще има момент, в който да можем да ги представим на нашите зрители. Със сигурност ще има такива моменти, не само на отличените, а и на всички онези, които са... Да, възможно е, макар че те са много на брой и биха отнели доста телевизионно време, все пак наистина е възможно да бъдат показани останалите филми. Добре, кой грабна приза на публиката? Приза на публиката грабна филма Българка версия 2.0. Той беше подготвен от представители на нашите партньори Унибит, университета по библиотекознание в София. И това беше окончателното решение. Той стана ясен едва в събота, 27-ми, когато приключи процедурата по гласуване в сайта и Facebook страницата на фестивала. Добре. Останалите награди всъщност на Съюза на народните читалища?
Останалите награди също спечелиха част от участниците, но бих искала да спомена, че една от най-големите награди беше учредена от UniCredit Bulbank под надслова Пари в ум на длан. Те предложиха три награди, които бяха получени от съответните участници. Така че тяхната първа награда също е доста престижна. Теленор предоставиха отново 5 таблета, които бяха разпределени съответно за игрален, документален филм, филм на значима социална тематика, и петия таблет беше предоставен за наградата на публиката. Съюза за народните читалища също предостави 2 парични награди. Филмите бяха тематично избрани, за да могат да получат наградите на Съюза. Имахме и други съорганизатори, които предоставиха награди. Аз просто няма как да ги изброя всичките, но специални благодарности бих искала да отправя към Община Шумен, която още в началото прегърна идеята за фестивала и вече втора година ни подкрепи финансово, като предостави и голямата награда за участник в фестивала. Тази година той премина под патронажа на Министерството на културата и така усещаме още по-голяма морална подкрепа и сили да продължим напред. А това беше, мисля, че думите на заместник кмета по образование господин Найден Косев на награждаването бяха за заявка и от тук нататък за подкрепа. Да, дори те бяха впечатлени и от участниците, тъй като по-късно имаха възможност да разговарят с тях и господин Косев и представителите на журито. Смятам, че ще ни подкрепят и за следващото издание, което ще стартира още през тази година. По време на обсъждането на филмите един от участниците каза, че за втори път участва в фестивала и каза, че има намерение да остарее с този фестивал, което ни прозвуча много мило и така като комплимент за нас, защото хората явно го харесват и искат да участват. Още по-впечатляваща беше и възрастовата разлика на участниците, като най-малкият участник е от Шумен, Далия, тя е на 7 години, а най-възрастната участничка, госпожа Македонска, е на 67, тя е от град Елин Пелин. Така че ние умишлено нямахме ограничения във възрастта, нито в тематиката, всички свободно могат да участват, независимо на каква тема е техния филм и какво точно искат да споделят с публиката. Като говорим за теми, от тази годишните участници така обособява ли се някакъв тенденция или някакъв интерес към определена тематика в правенето на Да, с това исках да споделя, че участника, който спечели наградата за анимационен филм, е същия, който е спечели миналата година, защото той определено има пристрастие и така желание явно да прави анимационни филми. Затова наистина се наблюдава такава тенденция и към игралните, и към документалните филми. Изглежда, че авторите, макар и в по-голямата си част не професионалисти, имат определени интереси и ги пресъздават на екрана. А това е като жанра, като теми, какви са темите? Като теми, темите са много разнообразни, както вече казах, няма определена тематика, така че единствено човек, ако може да види филмите, тогава ще си представи колко разнообразни са и гледните точки, и темите, и начина, по който те се интерпретират. Не съм забелязала лично аз да има такива, които и миналата година, и тази година да са избрали една и съща тема. Така че наистина разнообразието е много голямо. Ако започнаме с това, че председателя на журито Александър Донев е казал, че втората година е доста по-трудно, какви са цялостните впечатления на журито? Цялостните впечатления мисля, че са дори по-добри от второто издание, както вече казах, и качеството на филмите, и креативността на участниците.
Те са така с добри впечатления и от организацията на фестивала, и от читалище Добри Войников, и от община Шумен, защото се разшири и кръга на съорганизаторите. Това винаги дава подкрепа и една сила, която човек може да реализира. И се надявам през следващата година те да стават все повече. Броя им, мога да кажа, че е неограничен и всички, които желаят, са добре дошли да бъдат наши партньори. Още повече, че има фирми и учреждения, които сами ни се обаждат и проявяват желание да бъдат съорганизатори на този фестивал, който, пак ще кажа, единствен по рода си все още в България. И тази година имахме и международно участие, което още повече говори само по себе си за фестивала. И изпреварихте думите ми с пожелания да надградите третата година да стане международен фестивал, но то явно стъпките вече са направени. Да, вече, защото има и награден филм Скопие, получи наградата за документален филм, а неговия човека, който го е направил, той е от Македония, а има и от Молдова трима участници. За съжаление, те не бяха сред наградените, но това е преценката на журито. Живот и здраве при следващите им участия, така както ако използваме думите на участника, който иска да остарее с фестивала, да. Нека и ви пожелавам да дадете възможност на всички любители на кратките филми да се включат и да остареят с този кинофестивал. Да, благодаря за пожеланията и още веднъж благодаря и на телевизия Шумен за медийното партньорство. Нови срещи. Аз благодаря за чудесната инициатива и ако не правите такива инициативи, ние няма как да ги отразяваме. Така или иначе. Но за всички онези зрители, които се интересуват от филмите, да кажем още веднъж, че те могат да бъдат видени на сайта. Да, те са в сайта, дори наградените филми от първото издание все още могат да се видят там и вече ще стартираме тази годишната кампания, така че ще могат да се гледат и новите филми, които кандидатстват за третия фестивал Кино в Долан. Добре, благодаря и успех за напред. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Шумен. От мен са пожеланията за приятен следобед.